Здравейте, потребители на VBOX на YouTube, спочвам там. Аз съм Black Star и това е една клипче, което ще ви покажем как се коси и как се работи на село. Ето е косачка там. Това е косача, както и аз съм косач. Ето е градинарката. Ти клип ли правиш? Да. И си трепереш, ти ръце? Трепера друг път. Тук е обслужващото лице. А там е косача, кебабчижията, готвача, гурото. Коси тук с една голяма коса. Това е колата, с която пристигнахме. Какво? Трябва да вземем кюфтетата. И топка. Та е топката. Ледеца. И това беше всичко от мен, Black Star. Довиждане до следващия път.